Всички и добре дошли на втория епизод на Възраждането на Спартак Пловдив. В този епизод така ще изиграем един матч, който сега ще ви кажа първо. Първо ще покажа резултатите. Спомняте си последния двобой, който бяхме заедно, беше срещу Сливен, който аз загубих. След това победих миньор Раднево с 3-0, Светослав Куртов, Андрей Андреев и Димитър Бушиков. След това направих 0-0 с Марица, победа с 4-1 над Пурморие с хетрик на Костадин Богданов и един гол на Шабан Османов. Знам, че имената са странни, играчите са странни, но все пак това можем. С това разполагаме в момента. Намествам си микрофона. Победа над Пирин Гоц Делчев за купата. Отстранихме двата пирина за купата. Първо отстранихме Пирин Гоц Делчев с 2-1 с голове на Андрей Андреев и Шабан Османов. 3-3 за лигата с Свиленград. За тях Стоян Костадинов 2 и Дилян Захиров. За нас Борис Папазов, Георги Христов и Людмил Маргаритов. След това победихме Левски Карлос 3-0, 2 гола на Мартин Стоев и един на Бушикев. Бушикев се та победа над Несебър, които бяха лидери тогава с 2-1 Мартин Стоев и Андрей Андреев. Победа над Загорец с 2-1 Ангел Раунбев и Георги Христов за нас и Димитър Павлов за тях. 4-4 с Розова долина. Иван Чергиев с хетрик за тях. Росен Пчеларов за нас. Шабан Османов с 2 гола. Ангел Ламбрев и Мартин Стоев. Мартин Стоев, който е нашия голмайстор. Тук отново мога да видите победа над Тунджа с 2-0 Мустафа Шериф и Светлозар Куртов. Тук е победа с 3-1 Андрей Андреев, 2 гола Мустафа Шериф и това е за купата. Пирин са в Б група, така че отбор над нашата дивизия успяваме да отстраним. Антонио Хаджи Иванов вкарва за тях. 5-0 над Евроколеж, хетрик на Мартин Стоев, Андрей Андреев и Шабан Османов. Вената Семновец, Николай Христозов и Марио Хаджи Димитров. Тук виждате няколко поредни двобоя. 1, 2, 3, 4 поредни двобоя без да допуснем гол. Победа над Гигант, 2 гола на Мартин Стоев, 1 на Георги Христов. 2-0 срещу Димитровград, Георги Христов, Мартин Стоев. 2-1 срещу Стара Загора, не знам какъв е този отбор. Мартин Стоев, Пламен Младенов за тях, Симеон Симеонов и победа, всъщност Хикс с Сливен, което е началото на втория полусезон. Сега ще изиграем този матч с Берое, след което аз ще изиграя тези три матча с тези три отбора. Ще ви покажа резултатите и ще изиграем втория матч с Берое. Така че нека да се захващаме сега веднага с Берое. Значи така ще изглежда нашият състав. Стартираме с Герасимов, Младенов, Христозов, Куртов, Фанев, Хаджи Димитров, Андреев, Христов, Георги, този другия, мисля, че беше Владислав Христов, точно така. Шабан Османов и Мартин Стоев на върха на атаката. Един номер ще бъде даден на Огнян Сарев, който по е всъщност от моя град. Познавам го аз даже всъщност. С него сме играли заедно и сме тренирали заедно и тем подобни, но го закупих като свободен агент за лигата. Нямам право да го регистрирам, тъй като изтече срока, за купата мога да играе. За тях започват Пиргов, Везалов, Шанкулов, Радуканов, Пенев, Джоман, Аласан Ендиае, Огнянов, не знам кой е това, това е Антон Огнянов и Венцислав Иванов, не знам този какъв е, Омар Косоко и Станислав Костов. На резервната скамейка мога да видите всякакви играчи. Емил Григоров е на резервната скамейка. Така. Тук не очаквам нищо от момчета, просто да не наубият с, както се казва, така голям резултат. Така, нека да видим сега дали ще успеем да се справим или ще ни оттрепят с нещо от сорта на 4-5-0, но сега то е два кръга. Представете си, ако можем да отстраним Берое. Стадиона е пълен, 500 човека има, колкото нали мога да е пълен, той е 5000, но все пак това е най-високия атенданс, най-високата гледаемост до сега. Виждате, има доста хора, няма в центъра, тъпката попада Игор Джоман и 1-0 в 25-та минута. Очакваше се. Аз не претендирам, че моят отбор е добър. Не искам да продължавам по-напред. До тук е достатъчно добре това продължаване. Само да не ме разбият с много. Добре, браво. Близко са Стара Загора. Няма да пътувам толкова далече, нали, от Пловдив до Стара Загора, да кажа, да е другия край на България. Но относно това поне няма да имаме разходи. Моите играчи тук не могат да изнесат топката. Везалов.
Все пак Беро е елитен клуб, Беро е отбор, който участва в евротурнирите, там се стремиме и ние някой ден да участваме. Сега ще ви покажа след това и как сме в лигата, след другите мачове, защото сега няма смисъл, тъй като така или иначе после пак ще трябва да ви показвам. Костов тук. Костов към Аласан Ендиай. Браво на Хаджи Димитров, който е бивш играч на ЦСКА. Дали ще могат да направят нещо? Второ центре, Косоко, Пенев. Изчистваме Джоман, NDI, 2-0, Крис Гади. Все пак, това ще бъде добър резултат според мен, ако паднем с по-малко от 3 гола. Ако паднем с по-малко от 5 гола в общия двубой ще бъде добре, така че в общия резултат, по-точно не общия двубой. Костов, Андреев, добре, защо е ритът напред? О, Мартин Стоев сега! С шанс! Мартин Стоев! Шабанов Спанов 2 на 1, все още има шанс за Спартак Пловдив. Мартин Стоев се справи перфектно, просто личи се, че този играч е играл. Шабанов Спанов просто перфектно, това момче е откритието на сезона според мене. Със сигурност ще му предложа контракт, ако имам професионал, имам правото да предлагам. Предлагам професионални контракти. Ще мога, аз ако влезна в Б група, където най-вероятно ще влезна, защото за сега играе много добре. Нали, нека да не се възчасам, така да чукна на дърво, но ако евентуално стигна до Б група и ми дадат професионален статус, аз ако събера от В група всички момчета, 100% мога да влезна в А група с тия играчи, така че въпросът е дали ще ми дадат професионални договори. Оцентране! Сега да видим. Андреев! Стоев! Шабанов на 2 на 2! Спартак Пловдив изравнява! Виждате на какво сме способни, когато някой ни остави да играем. Или там ни даде да играем. Сета, няма значение, 2 на 2. Шабан Османов 100% сега ще бъде искан от някакви отбори и няма да мога да го задържа, което ще бъде жалко. Но в футбол е така. Когато ти нямаш ресурсите, някой друг отбор има ресурсите. Гади, Крис Гади. Центриране и 3 на 2. 3 на 2, но все пак хареса ми, че успяваме да се противопоставим по някакъв начин на Берое, който е доста елитен клуб. Гаргоров сега ще ни изкъртят. Да, тук автогол някакъв на вратаря ми. Но какво да кажа? 4 на 2. Добре. 2 гол. Щом успяхме да отбележим на отбор от тази група, спокойно мога да кажа, че моят отбор има някакъв дух. 4 на 2. Перфектно, просто перфектно. Няма какво да кажа. Ебе, както искате го приемете, за мен това беше просто невероятно. Така, в отсъствието ви успях да направя хикс с Миньор, да победя Марица с 2-0 за Миньор. Тук срещу Миньор головете вкараха Андрей Андреев и Мартин Стоев. Марица ги бих 2-0, Георги Христов и Мартин Стоев. Тук отново два гола на Мартин Стоев, който е гол майстор в момента. Ето как изглежда класирането. Чакайте сега, е тук. Овървил. Голмайстор е Мартин Стоев. Мартин Стоев, Шабан Османов и тук. Как ще ти е името Ахмед Сюничиев, бе човек? Няма лойка. Но, няма значение сега. Тъй като тук има малко играчи и разчитам на моя... Не, всъщност. Ще пробвам. Огнян Сараев тук. Знам, че пише, че е слаб, но той пък ще е слаб там, наистина. Защото има хубави атрибути. Няма толкова хубави атрибути, всъщност, глупости. Мустафа Шериф ще си пробвам там и айде да видим, сега ще може да направим нещо срещу Берое. Загледах се пак в тяхния състав. Нека да видим. Къде по-хубаво теренче има Берое от моя. Не че е кой знае колко по-хубав. Но Папазов с центриране. Шабан Османов успява да се защитят по някакъв начин. Фабрицио Гомис е чужденец, французине. Асан Ендиае, предсняват ме така, когато владеят топката. Косоко, добре.
Добре. Стадиона им е доста така пълен. Нямам търпение, когато отидем в А-група, когато спечелим малко пари, да подобрим, нали, да увеличим капацитета на нашия стадион. Ще бъде хубаво. Тази проекция може да бъде много интересна, стига да вземем първата година промоция в Б-група и след това вече... Да, тук ме разбиха тотално Берое след много хубава комбинация. Станислав Костов успя да отбележи. Така, да скипнем. Фанев, Османов, Мартин Стоев, сега. Пас към Шабан Османов. Петко Фанев. Шабан Османов, какъв пропуск. Но още един шанс ще имаме. Не, няма да имаме. Това беше хубава атака. Може да направи нещо. Аз не виждам отбор, който няма разлика толкова много между другото. Между отборите, хубав пас на Герасимов към Христов. Христов, какво направи тук Георги Христов? Не, това е... Да, Георги Христов е. Само, че той играе в центъра днес, а не зад нападателя, където по принцип играе Огнянов. Блокирайте го. Браво. Добре, първото по време, добре. Имахме няколко шанса. Така, малко тяхното стадионче е много хубаво на Берое. Няма какво да говорим. Няма мое, няма твое, всичко е. Берое. Шериф. Пас към Шабан Османов сега. Шабан Османов, Мартин Стоев. Харесва ми определено. Добре, сега ще пробвам това с огня за Ревдавин. Защото аз по принцип го знам, че той там играе. Значи те леко съм... Не, той принцип е нападател, обаче тъй като е малко по-нисък и той е нещо като фалшива девятка. Нападател, но не е с тези типични функции на нападателя. Мапуко отново ни разнизва, но искам поне един почетен гол. Сега ако нямам вкара, просто ще бъде перфектно. Но, да видим. Папазов, центране. Умис. Там някакви разбърквания. Мапуко. Един на един с играчите. Ще успее ли да го мине? Не. Крис Гади. Тук ще има гол. Просто го усещам. Косоко. Не, добре. Успяваме да се справим. Георги Христов. Не. Не успяваме да се справим. Топката пада перфектно. Мапуко просто не греши. Казах, че ще има гол. 3 на 0. Първият матч бяхме по-добре. Паднахме 4 на 2. Поне един почетен гол да успеем да вкараме. Ще бъде добре. Аре бе, тен 4 гола. Точно така. Папазов. Сега. Борис Папазов, какво беше това повеждане? Никой не знае. Сега. Хаджи Димитров. Георги Христов. Огнян. Шабан. Османов. Сега. Мартин Стоев. Засада. Но иначе успя да отбележи, което е. Добре. Ако не вкараме друг гол до края, то ще си го зачита като... Нека да видим сега Шабан. Добре, няма значение. 3 на 0. Звънят ми. Та да се върнем. Нямаме късмет днес към момчета, но иначе беше перфектно. Всичко беше просто уникално. Нека да видим колко пари сме успели да направим от миналия двубой. Доста пари, само това ще ви кажа. Този месец сме... Колко на плюс... Този месец сме 8000 на плюс. Като цяло един от най-добрите ни месеци. Знам, че изглежда малко 8000, но все пак за отбор, който няма почти никакви приходи, като изключим. Всъщност, да, никакви приходи нямаме почти. Дори тези шибани там... Дори от тези билети не мога да направим пари. Ето този сезон от билет сме направили 5000, от събиране на пари сме направили 27000. Но все пак помагат, не мога да кажа, че не помагат. Някакви мачове за аматьорската такова са дават, което е добре. 82 лея сме направили от продажбата на артикули, което все пак е нещо. Нямам, че епизода ви е харесал. Ако ви е харесал, знаете процедурата, коментирайте, харесайте, абонирайте се. Следващия епизод ще бъде най-вероятно някъде след... То всъщност... Остават малко мачове.
Сега ще има най-вероятно точно така. Свършват тези два матча, ще има почивка. И след това вече, когато идват юношките, сигурно ще ви покаже един матч и там да ви покаже юношките. Но всъщност може да е направо на края. Най-вероятно сега ще бъде на края на сезон, защото много бавно ще върви иначе така постоянно. Вече като сме Б-група ще си правя помесечно, даже може и всички двубои. Пак казвам, надявам се, че епизодът ви харесал. Знайте процедурата, коментирайте, харесате му ли, се пожелавам лек ден, ще се видим в следващия епизод. Чао и до скоро!